on fire, back to the get now. Vai ao da Аз имах това камерата, не може да снима толкова бързо. Ей, не, бе, лошо го фана, майка. Нищо не мога направя. Лошо го фана. Нищо не мога направя. Че го придуши веднага? Нищо не мога направя, че го придуши. Не мога да придуши. Да, ама как през неговите кола? Може да че го е фанал ето кола, че го души. Малко дръпнали го, виж къде му обаче сега как удобно му дойде. Точно по предмишката. Той 50 грама на ръкавици, момче. Това доле по-добре момент. На какво ме прави? Само почина. Само е пък какво по-добре като тази четен. Изпусна ли му ръцете? Може ми спомнят, той качил горе, бе, какво че му направи? Е, виж, само че се каче, ти се качва над него, нищо не мога направи. Нали ги гледаш по цял ден мрът? Нищо не мога. Е, какво че му направи, врата? Нищо не мога направи. Че го залъжи, ако го премести от средата, че му мина отстрани и е до тук. Виж какво е легнал на колено. Да му удобен на коленото. На здраве! Какво стана са? Заедно. Ей го е. Вземи си. Това бе, бе! Сава, това твой човек ли? Само ти ги пращи неща. Ей, Рафун. Нищо не мога да правя, ги ще го ставя. Това ти ги разделам.
mislim da će bija runda već. Ako su po 3 minuta. Kratko i jasno, va. Upano, ravate sam. To za malo mu napravi ključ. To zajedno... Ali dvamata sam nožu u kive da je ovo malo.